Така. Седмица 3. Изтегли от тук. Къде отиваме сега с тебе? Седмица 3? Как? Къде? Меню за предизвикателството за дупе и корем. А сега какво ще правим? Седмица 3. Влизаме в менюто и сега ще видим какви са необходимите продукти по тази програма, които ще ни трябват за третата седмица. Третата седмица започва в понеделник. Датата днеска е... 6. Значи днеска е петък. Събота, неделя. На 9. На 9 ли? На 10. В понеделник започваме. За да може в понеделник ние да сме готови, сега ще отидем до магазина. А за да знаем какво да си купим, ще погледнем какво е за цялата седмица, какво е менюто, което сме направили. Ето тук имаме ден едно, закуска, омлет в питка плюс салата на Ради. Това е едно от любимите на Ради. В обяда имаме скаритки, в междуното имаме ядки, имаме си някакви плодове, имаме телешко, имаме... И днес ще ви покажем как си организираме хапването и как всички жени се организират хапването. Да, как е организирано, то вече е организирано. Просто това са всички продукти, които са необходими за цялата седмица. И ние ще отидем да си напазарим нещата, които ги нямаме. В повечето домове, повечето от нещата присъстват. Като например зехтинче, много голяма част от хората си имат зехтинче вече вкъщи. Голяма част от хората така иначе си купуват яйца, така или иначе си купуват овесени ядки, така или иначе имат мед или някакви други. Плодовете, които са пресните, така иначе хората си купуват някакви пресни плодове. Така че основното нещо е тук да видим, сега се концентрираме върху храните, които са богати на протеин или животинските храни, защото това е едно от нещата, които аз лично, когато ходим да си пазарим, купувам от различни места. Намерил съм най-подходящи места за телешко, за пуешко, за прясна риба. От друго място се вземаме пилешкото, от друго място се вземаме телешка кайма, пилешка кайма, пуешка кайма и така нататък. Зеленчуците и плодовете, примерно, знаем къде са най-пресни, оттам си ги вземаме. Ядките отиваме на едно друго специално място, където си купуваме ядки пък. И това е така, защото качеството на храната в различните магазини е различно. Ние сме намерили за нас това качество, което е подходящо на различни места. Това е причината да ходим на различни магазини. Но като цяло може да отидем само в един магазин и да се напазарим всичко. А можем ли да покажем как влизаме в режимчето? Сега ще ви покажем нашата платформа, нашия уебсайт, където всички тренировки и цялата информация е вътре. Така, тук вече съм влязал аз в моя потребителски профил, в потребителски групи. Тук са всички потребителски групи, с които аз разполагам. Това също... са нашите програми. Да, това са нашите програми. Те са много. Аз лично вземам участие във всяка една от тях. Гради е... Не само като създател, ами и като човек, който трябва да види, да пипне и да усети абсолютно всичко. Грари прави предизвикателството за кореми дупе. Как работи? Ами аз всъщност... Ето това е място, където влизаме да, сега. На мен ми е най-важно всъщност всичко това тук вътре да функционира правилно и когато вие влезете да без да ви се налага, без някакво напрежение, а с пълна лекота да успеете да се достигнете до... Аз съм дизайнера, а той е човека, който оправя всички технически части. Да. И сега влизаме тук. Даваме надолу. Това е програмката, обяснения много красиви има тук, как се вземат мерки. Тук има подаръци, електронни книжки, има много тапети, работи. И така в седмица 3. Това е нашата седмица 3. Влизаме в седмица 3, така изглежда менюто. И сега виждаме какво не е необходимо, от кое колко грама. И отиваме да си напазарим най-важните неща. Ясно е, че плодовете и зеленчуците не търпят, няма да изтърпят цяла седмица, затова ще си вземем любимите ни плодове и зеленчуци, или тези, които са тук вътре, или такива, които са подходящи за замесване, но пък на мен ми харесват повече. Щом като аз съм го правил, най-вероятно тези всички ми харесват, но това е отделна тема на разговор. Ако на вас нещо не ви харесва, дори тук, винаги има възможност да бъде заменено. Важно е там да следваме едни правила и винаги може всъщност да ми пишете тук пък в ето това е Viber групичката, където ние постоянно отговаряме. Сега ще ви покажа ето тук във Viber групичката.
Дори имахме въпрос преди малко, където оставяме гласови съобщения. Добро утро! Оставяме гласови съобщения, отговаряме на въпроса. Примерно сутринта едната дама имаше казус, каза: аз не можах да си взявам закуската, нещо с нощ не можах да спа, не се чувствах добре, какво да правя? И аз се включвам с гласово съобщение и казвам: според мен най-подходящи неща са това, това, това и това. И тя избира вече какво да направи. Тя отдолу ме е записала: благодаря, Гради, ще се опитам да увелича протеина. Това е следствие на нашия разговор. Така, решаваме си казусите и продължаваме. Така че сега отиваме да напазарим. И сега отиваме къде? На пазар. Не, да се напазарим месецата от тук, защото в този магазин месото е най-прясно и най-вкусно. Какъв е плана? Плана ми е да си купя бяла риба, някаква мазна риба. В случая в програмата пише пастърма, може да вземем и сьомга, сега ще видим какво има. Отиваме да вземем пилешко, пуешко, телешко, като цяло по-голямата част от нещата. Някои от нещата ги имаме вкъщи, вече имаме пуешко и телешка кайма, но все пак сега като за старт за седмицата ще взема някакво количество и готвим за нас тримата, така че за мен количествата ще бъдат по-различни, повече. Отиваме да си вземем месецето. Много е важно, когато си вземаме риба, да видим дали е прясна. Прясната риба има бистри очи. Търсим рибата да има бистри око. Това е дъглата пастърва. Аз мисля да взема малко повече, защото трябва да взема за нас тримата. Изглежда добре. Бистри са очички. Ето, вижте, скъп бистри очички. Много е добре, даже е изчистена. Има различни видове. Тик риб, това е от рибарцата. Аз лично когато идвам тук си гледам, това е от... Това е beef, това е silver joint. Има разлика между двата вида месо. Това е телешко. Да, това е телешко. Много зависи обаче как ще го подготвим. Ето има и такова. Ако някой иска да замества? Silver joint. Ако някой иска да замества, може и със свинско. В България има много вкусно свинско. Когато вземам месото, аз гледам колко мазнини има. Когато телешкото си го прави, вижте и това как е шарено. Вижте и това също е шарено, но е по-различно. Това вътре са фибрите. Важно е да е цвета да е хубав. Вижте сега как това е по-тъмно, това е по-озряло. Това е по-малко озряло. Важно е и количеството. Ако в случая някой не еде червено месо? Ако в случая някой не еде червено месо, месата могат да бъдат заместени най-вече с бяла риба или с мазна риба. Затова ги има и в менюто. Мазната риба, която присъства, трябва да присъства поне два пъти в седмицата по една порция, т.е. две порции в седмицата трябва да имаме задължително такова мино заради омега 3. Ако вие не едете месо, такова месо, примерно червено месо, ако не едете, може да го заместите с бяло. Ако не едете и бяло месо, трябва да заместите с комбинация от различни храни, като тук визирам варива и семена и зърнени култури. Когато влезете в следващото ни предизвикателство, ще говорим на дълго и на широко точно за това как да заместваме храни богати на протеини, които не са от животински происход, с тези, които са от животински происход и vice versa. Ради какво прави? Ради не еде. Червено? Да, Ради не еде червено месо. Това отива да взема още пуешко, защото много ви хареса на нея пуешко. Аз лично съм намерил едно много хубаво пуешко, което повечето хора може би не консумират, обаче тъй като аз съм много добър с обезкостяването, обичам да вземаме такова някакво пуешко. Това са килограми 600 пуешко. Махам кожата, обезкостявам го. Много добре го обезкостявам и стават великолепни пържолки. 110. Търсим скариди. Скариди. Порцията на свежарките, на дамите тук е 110 грама. По принцип една такава кутийка с кариди замразени ти е 200 грама, което означава, че ако искаме, след като им излезе течността, те ще бъдат около поне с 30% по-малко. Вземе си 3, защото са на промоция. Ние обичаме да изкапваме с каридите, вървят много добре с салатата. Така че запасяваме се, те са готови замразени, бърза консумация след това се случва. Ако искате, може да видите различни видове. Едните са джамбо, другите са large cod, water prawns и така нататък. Може да си избирате, без значение кои харесвате най-много, се вземате от тях. Даже не мислям да ги комбинираме, сега ще пробваме различни видове, да видим кои най-много ще ни харесат. И казах, че може да заместваме. Тези са water prawn,
тези са King Jumbo Prawn, а тези са патагонски скалпорс. Така че това ще бъде включено в нашата салата. Добре, сега, обаче в случая може да няма такива неща, където да се намирате. Пак казвам, че след като влезете в предизвикателство градия, ще ви кажа с какво може да бъде заместено абсолютно всичко. Водичка. Вода. Ще вземем тук по две. Ние с Грари ходим на различни магазини, с купуваме различни неща. Красива краставица. Също цвета като мен. Красива краставица. От тук ще вземем по две зеленчуци. От другия магазин си вземахме месо. Вземем две краставички за сега. Да не прекаляваме. Ето. Включвай така какво става менюто. Менюто е по ваш избор. Всъщност основата на менюто е това да имаме разнообразно хранене. Разнообразното хранене за всеки от нас е различно. Когато имаме различни цветове, и когато имаме правилното количество от различните разнообразни храни, ние получаваме най-доброто от двата свята. Така че вие избирате, имате свободата да избирате, важно е след това как ще бъде структурирано сега. Градия бивш. Чао, гадже. Бивш. Бивш полицай. Чува ли се за бивш полицай? Няма. И бивша още не. Айде, показвай. Вземи си първа минуто. Говоря, чакай. Вземи си праско. Аз обичам праско. В моето меню ще има праскови боровинки. Ами в менюто на... Знаете ли какво ще ви кажа? Аз съм създателя на организацията на храни. И му изправя, който си искам. Вие сте създателите на организацията. Вие си организирате вашите храни. В едно хубаво такова хранене трябва да има много цветове. Вижте само, че ще... Вземем една дина даже. Аз избирам бананите на нашата фамилия. Ради е фъси банана грил. Не си избирате умрели банани. Не си избирате и зелени банани. Избирате си банани, които няма в магазина. Точните банани. Банана на организатора на храните. Ай, браво. Ради също избира и авокадо. Наше семейство. Опитвате всички възможни авокадо. Авокадо и банан избира Ради в наше семейство. Това не е авокадо. Кака е много хубаво. Тук имаме микс салати, рукола, има тучица и какво ли още не е? Не, ако няма такова в магазина в България. Ако няма, вземе спанак. Ако няма, вземе корени от спанак. Тоест, каквото има, трябва да вземе. Каквото душата ви сака. Ако искате айсберг, ако искате е такова, от тая горчивата. Жената обича от горчивата в малко. Форми. Тук атмосферата е много по-добра. Вземам форми, защото формите ще бъдат основа за нашите здравословни, енергийни бомбони. Много са вкусни. Така. Всичко тук е зелено. От консервираните храни търсим винаги и тук всичко да е зелено. Имаме такова. Ако искаме, може да се вземе... Ако искаме, може да се вземе някаква комбинация. Микс бинс и нолотар. Търсим да нямат допълнително добавяне, всичко е зелено. Да нямат допълнително добавяне захар. Захар, сол и много консерванти и така нататък, защото има такива, които са с много добавяне. Даже тук някъде аз съм сигурен, че има такъв микс, който е чили. Ето, тако би. Млечен заместител. Ето, когато говорим за млечен заместител, това е в случая нашия. Нашия. Нещо да кажете за млечен заместител? Да, много добре, да. Вземе си едни яйчеца и това. Паля? Това е за сега. Имаме си също и бурито, което е с телешко тази седмица, така че ще вземем питки. Вие си изберете, на мен много ми харесва. На Ради също много ми харесва тези, които са с 8 вида семена. И като си го напълним с салатка, става много яко. Искам да ви кажа, че всъщност това беше само част от тази седмичното ни меню, което аз съм подготвил и организирал. И ако има храни, които смятате, че бихте желали да замените, това е напълно окей и е възможно да се случи. Точно за това ние имаме тези наши групички, в които си говорим на дълго и на широко как да го направим, кой е най-благоприятният начин да посрещнем собствените си нужди и отново храната да е питателна и да не дава това, от което ние имаме нужда, за да ставаме по-добри,
по-гъвкави, по-фини, женствени при дамите, както най-често се получава, и да постигаме резултатите си с лекота, когато става въпрос за храненето и за отношението ни към храненето и за движението. Ако искаме да заменим която и да е храна, е абсолютно възможно това да се случи. И да, добре сте дошли да задавате въпросите си, включете се и ще видите как ще се отвори цял един нов свят, пълен с възможности, а не с лишения. Много възможности се открият пред вас. Заповядайте. Добре дошли на всички, които сте вътре. Благодаря ви, че сте с нас. Пожелавам да имате усмихнат ден. Let's talk about your